Добър ден, добър ден. Чакай, че забравих нещо. Да ви покажа S-класата. Ето. Вече полира. Без боклуци. Без прашинки. Само тази лайсна трябва да сложа и да я изпръскам. Тук е преливката. Не се вижда изобщо. Тук е супер мръсна. Отделно сменихме обтегача. Когато отвориш вратата, е този обтегач. Ето. Купихме го от Драголов автоморга за Мерцес. Този Мерцес, пак казвам, е уникален. Наистина, много ми хареса. Вижте. Без забележка. Вакуумче. Ето и от тази страна капака. Така. Искам само да поясня за някой от вас в коментарите. Аз не съм претрупан от работа, просто съм претрупан от записани коли. Навънка няма много коли, само ви казах тези коли, които са проекти. Форда от колко време, S-класата и Мицубишито. Иначе имам такива ежедневни коли, които си ги правим в срок, защото без тях хляб няма да има. От проекти пари не се изкарват. Пак го казвам. От проекти пари не се изкарват. Защо? Иване, млъкни, защото ще дойда там, ще затворя багажника на басейна. Защо не се изкарват от проекти пари? Обяснявам ви веднага. Ето вече Форда е пастиран. От сутринта, от 8 часа съм започнал. Изтърках го целия и го пастирах. Така, има още да се пастира таван. Тази страна и другата страна. Пастирал съм 3 детайла за сега. Тази врата, ето. Пак ви казвам, на тая светлина се виждат абсолютно всички забележки, които ги няма. Ха-ха-ха. Много смешно. Някои хора си помислиха от клипа, че имам коли, които чакат от месеци. Да, те чакат от месеци. Но първо да ви кажа защо няма пари в проектите. Примерно този проект. Подобна кола от двама различни майстора в София са искали оферта. Единият е казал 7000 лева, другия 16 000 лева. Не знам кой би дал 16 000 лева за кола, която струва 90-та до 2000-та година. Но дават ги хората. Щом казват такива цени и хората се съгласяват, значи ги дават. Аз съм казал от 7000 лева тройно надолу. Казвам ви, в камерата да отида, 100 лева ми е найема на камерата. Дал съм 80 лева за нафта. Път на помощия и връщане до камерата няма да ги смятаме, но пак си е време да отида да взема колата от там и да си я докарам при мене. 1 час точно загубих. Сам, без двигател, бутане наляво надясно, просто не си заслужава и вече ще отказвам да правя такива големи проекти, освен ако не е за мене. Имам запитвания ежедневно за проекти. Не искам да правя проекти, наистина отказвам проектите. 100% съм сигурен. Така че това е сигурно последния проект и Мицубишито, защото S-класата не си я смятам. Не моята, другата за проект. Моята си е проекта, и аз най-накрая си боядисам една кола. Не мога да си боядисам колите. Обяснявам ви го. Примерно, аз съм казал малка цена за тази кола. Да, така е. Много малка. Хората може сега да ме плюят тук, но това е положението. Влязах на човека историята, може би да кажа, защото тази кола е на дядо му. Хората казват как толкова пари ще вкарват тази кола, не знам си какво. Както и да е, дълга и широка. Така. Много работа. Отвътре, отвънка, цялата кола се облизва. Пипа се навсякъде, оплътнения, дръжки, мръжки, всичко, каквото се сетите. Прагове да изкърпите отдолу, отгоре, от всякъде пипаш по тази кола. И като сметнеш, ние предния капак сме го правили, само 2 дена го търкахме, 3, да го свалим додолу. После епоксиден грунт, докато го изправим, филери, милери, докато изсъхнат, минава се супер дълго време. И като ги разделиш в дни, общо събрано цялата работа по тази кола е примерно месец и половина. Като го разделиш на надници, аз по-добре да отида да фърлям кофите. Честно ви казвам. Или да отида в някой друг сервис да подготвям коли. Не си заслужава да правиш такива коли, освен ако не е твоя или примерно някой
да дадеш примерно 10 000 да ти я направят. Като си сметнеш, като си го разделиш на дни, въобще надницата ти излиза 15 лева, даже няма и 15 лева. И си чупиш пръстите. Защо? Ето го. Така. Сега, след като го изтъркахме тук, за пастите искам да кажа. Купил си наша някаква машина, рупес дал 1200 лева и си бачка с паркито. Що? Защото рупеса му е трудно, но за снимките трябва да има рупес. Нали? Нали? И аз имам водостройка керхер, ама не се надувам. Нали бе, Иване? Не е вярно, надувам се. Надувам се. Купих си водостройка много яко. Купих си телоподаващо много яко. Не знам, нещо съм откачил тези дни. Иване, какво правиш сега? Гледай какво, гледай с класа, гледай. Подреди малко човек. Сега, отивам да изкараме с класта, да я измия и да е готова за човека да си я взима. Да му пожелаем на човека без аварийни километри, много газ да дава, с чисто новите джанти. На струк. Чисто нови джанти. След малко пак ще включа. Продължаваме с видеоклипа. Идеята на видеоклипа ми беше да отговарям на всички коментари, които са коментирали в предното видео, но просто няма да бъде интересно за вас, защото ще стане много дълъг. И ще отговоря само на няколко темички или няколко теми ще засегна от коментарите. Само 2 коментара от всичките коментари леко засягат. Единия, даже не си го спомням, другия е: докато не съм си бил направил камера, ще издавам с бокуци. С бокуци не издавам, няма да си правя камера, ще си купя камера, когато му дойде времето, когато си намеря момчета, които да ми помагат, добър екип. Не искам да правя голям сервис, не искам да правя серии от автомобили, искам да правя индивидуални автомобили, неща, които ми харесват на мене. Затова за сега няма да си купувам камера, ще си използвам камера, когато ми трябва под наем и ще си боядисвам тук при мен. Другия коментар е, който засяга малко и майстор Чани, защото искат го да гостува в гаража. Аз вече не искам майстор Чани да ми гостува в гаража. Харесвам го момчето, харесва ми какво прави, харесва ми, че се хвърля в непознати за него среди и то пред камера. Обаче 2 пъти ги поканех и когато го канят, сега примерно трябва да го поканя 3-ти път, но няма да го поканя, защото когато не дойде човек от първия път, когато е поканен в гаража да си поговорим за автомобили, мисля, че ще е така насилствено. Първия път, като го поканих, той беше участвал в един друг подкаст, аз случайно го видях и беше участвал с неговия помощник. Условието ми беше, когато дойде майстор Чани, да не участва с неговия помощник. Нямам нищо против помощника му. Там шегите им, харесва ми как се получават клиповете, може да научиш нещо и от него, но не ми харесва факта, че вниманието се насочва към помощника му, а не към майстор Чани. Искам, когато го поканя, вниманието да бъде към него и въпросите да си говоря аз с него, не с някой друг. Втория път, когато му се обадих на майстор Чани, бях на морето с моята техника да снимаме подкаста и му се обадих, казах му, че съм близо до него и мога да отида в гаража му. Той ми отказа, защото не било удобно. Именно заради този факт аз няма да го поканя 3-ти път в гаража и мисля, че няма да стане хубав разговор, защото не е станало от първия път. На моите гости не им се натискам, не им плащам. Ако стане, стане. Ако не, живи и здрави. Хора има, може някой да не ме харесва, всичко може. Така че темата с майстор Чани да приключи и още един друг човек, но не искам да му казвам името, защото в почти всеки клип го споменават. Не, няма да го поканя за втори път. Пак казвам причината, която е. Другото нещо, което искам да кажа, сега съм спокоен. Така излезе във видеото, че все едно съм претрупан, все едно коли имам много. Не, нямам много коли, нямам забавени коли. Имам само тези проекти, които ви споделих във видеото.
но Форда е готов. Мерцедес сега ще го вкарваме S-класта, след това Mitsubishi съм си дал за цел да ги изкарам и почвам всичко спокойно, където се вика спокойни нерви. Изключително много коментари, които наистина ми топлят сърцето. Пак казвам, доста колеги бояджи се включиха, за което съм радостен. Благодаря ви от сърце още веднъж. Бъдете живи и здрави. До следващия път. Чао!